О, скъпи! Добър вечер. Как си, скъпи? Защо пък скъпи? Защото... Ще запознаем, бе? Много рязко влизаш. И ти не Какво? искаш последователи. Много си модерен. Десен, Кой е това? аз. Версаци джинско чур ли е това? Много си модерен. Може ли да те видя? Я Знаеш да кой е? видиш това. Съблечи се малко. Не. Искаш да се облича? Да. Искаш да видиш? Да. Искаш да видиш? Не така, не долу, моля ти се, не дей. Горе буската, Искаш да го само покажа? свичера. Само свичера. Добре ли? Искаш да видиш? Искам, да, хайде. Ай като си толкова отворен. Фърля, А? бе, дрехите. Ние Фърля. трябва да си му казвам. Фърляй дрехите. Долу предлагаш пусти се, моля. кумацка. И кой си казвам? Сенен с татуиране. Иска да гледа татуировки. Това парче ми пуска, това парче аз съм ги гримирал, знаеш ли? Кое? Но това парче съм ги гримирал аз. Кое си гримирал? Или ти знаеш и затова ми го пускаш. Кое си гримирал, че? Всичките там, Джичо, 100 кила, момичета. Браво, знаем ме. Запознай се, виж. Здравейте. Много си ми симпатичен днеска. Така ли? Що? Да, много си ми симпатичен. Искай да видиш едно такова момче като ти. Приказвай нормални приказки с него. Не може с момчето, бе. не може да спрекава само нормални работи. Превъзбуден ли си? Какво викаш? Превъзбуден ли си? Да съм възбуден, вика. Възбуден да си. Да, възбуден съм. Искаш да правим секс? Превъзбуден. Възбуден съм, няма да кажа. Възбуден и възбуден съм. Да, аз му казвам, че съм възбуден. Искаш да правим секс? Ама той ни те пита това. Аз те питам дали си превъзбуден, а не възбуден. Аз си казвам, че съм възбуден. Малко по-различно е. Да, точно така. Обаче аз си казвам, че съм възбуден. Искаш да оправим проблема? Аз нямам проблем. И аз се чая към Да оправим твой проблем. Не, нямам Какво? такова желание. Накарай ме да поискам. Да накарам да поискаш ли? Да. Колко купи каза? 8. Искаш да видиш парафина? Остани по боксерки. Кое? Остани по боксерки. Остана боксерки ли? Да. Аз чупка, няма проблема. Не мога да ги сваля, само по боксерки. Не, бе, седи ме. Че и аз съм блокиран до 15, не мога да пускаме лайфа. Нещо друго искаш да ти покажа? Вие Аз сте вечер съм се напил, Кое? пак и аз съм го дал долу. Защо сте блокирани? На лайфа и ти ме блокирахме. Ти лошо момче ли си? Какво викаш? Лошо момче ли си ти? Аз ли не? Не съм. Искам да Не ти сме кажа. лоши момчета, просто искаме да живеем добре. И става, получава ли се? Получава се. Кой е по-лош от вас? Кой Моля? е по-палав? Аз съм голям, може и да сме набори даже. Кой е по-палав, казвам? Кой е Намалете по-палав? малко тази музика. Намалете Биби малко. са. Зависи за какво става, за в какво отношение. Малян Киселов, Пламен, благодаря ви. Яна Малена, мерси. По Намалете принцип, моята музиката прекара, малко, няма намалете проблем, аз не се музиката. притеснявам, аз моята прекара. Иска да- Еге, чакай малко, чакай. Остава, Кулагин! Остава, моето момче! Сега ли те хвана пикото? Време, ти чека. Остава, Сега ли моето те момче! хвана пикото? Сега ли те цъкна пикото? Чува ли си? Пикото сега ли те цъкна? Не, вчера, като ти го сложих в устата на клитора, брат. Ти ще мислиш, че ще почнеш да правиш пари от TikTok ли? Какво? Дай малко Ама какви пари от TikTok ще правя, ама де, ма? Изкарай му шанта, утре му По-назад. шанта. Какви пари от TikTok ще правя, ама? Гладна мишка! Залежи си малко при тона да мясаш на жена да му е теба, ей! По-назад, грозната глава, по-назад. Пари вика, а? Много наблизо ми Обърка идваш. човека този път парите. Този път обърка Ги човека. отворя главата сега, да ми дойдат там, че отворя главата. до тамка. До къде? До Малян, Бендикс. Какво викаш? Его къде е Бендикса? До там и ще му отворя Началника на главата. Бендикс. Вземи Бендикса за 3... За Човек, един вземи на хората. Уче ми вземи хел. Виж, искал да го ебеш.
Не. Нямаш толкова пари, Колаген, на мен ми дават 5000 евро, брат. Абе, паляцо, едва събираш пари за пико. Едва събираш пари за пико. О, нещастник. Колаген, не дай си Боже, ти се наложи Старозагорска област да те съдат, била си оториш на главата, да знаеш. Ко да го съдат това? Той Ти не внимай може някой да не ти да отвори го главата. съдат. Внимай някой да не ти Няма, отвори Колаген, главата. дай да се разберем, брат. Ти си ми приятел. Ти си ми приятел, брат. Аз нарочно така се държа с хората. За кой трябва да се обиждам да се таковаме? Дай да се запознаем като нормални хора. Пази Ко как е. пико, какви такива? Така, Няма такива работи, брат. Отвратителен си, отвратителен си. Отвратителен селяк. Знам бе. Долнопробен и ефтин. Да. Благодаря за комплимента. Запознахме се и сега би ли изчезнал от екрана? Пари имаш ли? Нямам. За тебе не. Ти мислиш ли, че някой ще даде на тебе пари в този свят? Ма за коми да ми дават пари, аз да не съм сакат, да не мога да работя. Виж го, дадеме пари, нито снимал може да се си в вземем. тиктока един Просто- долнопробен педерас. Това е най-големия порок да си педерас. Ти си един... Просто Колаген, моля да те питам. грозен, беден плъх, тъп и грозен. Много лоша комбинация. Грозен плашикотак на пико. За нищо не ставаш. Няма да станеш и хост. Да не си мислиш, че ще печелиш пари тук. Вижте сте на 18 точки. Трима сте, не може да съберете по 5 точки. Тримат общо 18 точки. Трима човека сте и никой от вас не го харесват. Нито един от вас не става. Поне единия да ставаше някой да ви метне точки. Трима сте. Тримата глупаци срещу мене и нито един от вас не става. Показахте се и тримата, показахте се, опитахте се да изпъкнете. Да, ама не става. Ще ходите да бачкате, ще носите хамали, ще бачкате, няма да идете от мекото на хляба. Айде. Опитахте и с секс, опитахте и с агресия, не става. Да, това са такива пуджовци, че по един шамари падат. Чак се съблякоха. Готови на всичко. Така, дайте да ви... Hello. Още някой жаден за слава, който обаче не може да си покаже грозния факфейс. Така, тези ги познавам. То това не е много за гордост. Това са някакви наркоманчета, такива на пико. Колаген on the top. Как мъкнаха виновно. Опитаха се по всички параграфи така да изпъкнат, обаче... Изобщо не ме интересува на кой баща му е прокурор. Мога да ги унищожа и тримата за 2 минути. Не ме интересува изобщо кой е прокурор и кой не е прокурор. Да ви кажа честно. Тя и Нора Неткова беше прокурор. Тия прокурори, синовете много често лежат по затвора, да ви кажа. Напоследък видяхме много прокурори и тяхните синове, че са дъното. Hello, Valentin. How are you? Just a second, please. Good? How are you? Good, good. Thank you. And you? I'm a little bit sleepy. I'm a little bit sleepy. Yes. Okay. How are you? Where are you from? Good, No, we good. can talk about it, no problem. From Armenia. Oh, you're Armenian. Yes. You look good. I like you. You're beautiful. Thank you. Русарин по-русски? No, I don't speak Russian. No, speak Russian. Okay, sorry, Are you Valentin. good with English? No, speak Russia, speak Armenia. Okay, so good luck on the battle.
Okay, one game, okay? One game. Thank you. Let's go! Косата е феноменална, да. Да, тя си е правила, то си личи. Този коментар беше весел, като пред се направила косата. Не, нейната коса си е просто се е навила самичка. О, тя е яко в джаза. Според мен, наистина, ако това момиче се направи както трябва, има дадености да бъде сладка. Обаче прекалила с филарит, има правена брадичка, има правени скули, носа е правен, устата е правена и така. И малко вече почва да се приближава към мъжете, отколкото към жените. Яна Малена, благодаря ти. Не е правена. Джо Лайн не е правен. То там е проблема. Даже малее. Има правена бърдичка и скули. Джо Лайн не. Но се е също правен и устата. Зъбите също. Иначе косата е хубава, просто не е направена добре. Обсъдихме всичко по нея. Джо Лайн няма правен. Зъбите са филтър. Не са само филтър, направени са. То не е само цвета. Тоди, благодаря ти. Тоди, ти светна ли си? Светна ли си? Я да те видя. Сега като написа не забелязах. Светна ли си левала? Додо прилича на ромб. Значи, моля ви, хора, които не са си дали тук в абонамента горе, айде почти 200 сме, които не са си дали по една точка в безплатния абонамент, нека да не пишат коментари, защото ще ги мютвам и блокирам. Не искам да виждам хора, които светят в сило да пишат. Ако нямате една точка в акаунта и не може да заредите, поне не дейте да пишете да ме дразните. Това е много неуважително, защото по този начин, когато вие сте изгаснали, едва ли не показвате и че аз съм изгаснал. Когато моите хора не са влизали дълго време и не са се чекинали в абонамента, малко обидно и за самия хост. Иначе казвам ли не държат на хоста. Ама между другото, тая има 8000 точки, какво става, бе, патенца? Не, вие вече тотално приехте за даденост, че съм тук в TikTok и почнах да ви пускам камера. Додо, благодаря ти, Миндари. Можем ли тая да я надумкаме? Една битка иска само, така че една единствена битка ще играем. Тоди, благодаря ти. Имаме ли ръкавица последните 30 секунди? Спрете сега да давате гифтове, дайте последните 30 секунди да опитаме. Вече сме над 200 в абонамента. Браво, така ви искам. Последните 30 секунди някой да пусне ръкавици и да се опитаме да се вдигнем. Можем ли? Теодора, питай баща ти дали може да играеш евентуално. Не сега, бе, Тоди, ръкавица. Те ще се дигнат сега още повече така по този начин. Ръкавица последните 30 секунди само трябваше. Никой няма да играе така на тази ръкавица. Ще се вдигнат и те. Последните 25 секунди. Додо, благодаря ти. Не мога да мисля за баща ти, сори. Деница, Додо. Това не знам дали е голяма битка. Това не се нарича голяма битка. Тая е гифти някакъв фейк профил. Добре, дайте тогава вие от истинските. Мисля, че сме 420 човека. Между другото, що стоя на зарядно? Аз съм на 100%. Добре, Лазар все пак пусна ръкавица последните секунди. И имаме ръкавица от Лазар. Ако някой може да играе, нека да играем и таймер. Който не беше окей да се дава по принцип. Таймери не е окей да се дава. В момента, когато особено имаме ръкавица. Кисьов, благодаря ти. Тоди, благодаря. Хваща ги чат пат по 5, обаче не е достатъчно.
Мерсаж все пак. Патенца, благодаря. Благодаря, че опитахте. Тоди, MVP, Тоди. Да, в случай няма MVP, защото ние губим, но все пак с най-много точки е Тодор при мен. Алпи, благодаря ти, че си отново тук. Мариан Киселов, Алпи се опита да помогне, между другото, Еваля. Лазар също помогна, така 40 точки. Той напоследък не успява много да... Бай, Ани! And don't make fillers. Don't overdo fillers. Please. Bye. Трябваше най-накрая да го начукам. Нямаше как. Не обичам да губя. Изшеймнах е много ясно. Какво ми прави така с ръката? Шеба и курвенските номера. Ще ми слага ръка на лицето. Не обичам такива курвенски номера. Кои са сега тези нови звезди пак? Ехо! Вие ли сте? Ние сме, как си, Вало? Къде е то съчетава да си показва гащите? Няма го. Ти си вече в нова компания. Той ти изневерява и ти си решил и ти да му изневеряваш. Чакайте малко. Я първо ще ми кажете, ще се представите, ще поздравите и тогава какво ми пращате тия покани директно. Аз се пратих, ама аз му казах, че с теб ще му Я да се представяте и да поздравите. Здравей, аз съм Алекс. Здрасти. Борислав съм аз. Здравейте, айде сега вече може. Само аз ще ви възпитам. Аз ще ви вкарам в пътя. Коса, вие ли искате да сте тиктокъри? Имате ли качества? Да, легала се много. Добре, ма не си показваш така, че тала и гащите. Не, такъв извратеняк не съм, чак. От Ти нейния знаеш, приятел не е какво много... говори за Тони. Дали бе? Що? Нали гадже? Нали той ти плати Гащите на лайв за популярност. Кога, бе? Да, бе, само сяда и се разкрачва. Пратиха ми някакви клипове на това момче. Само сяда и се разкрачва и си барата шаците. Не, стига бе, не. Това е Не, бе, много той не е проститутско. такъв, бе. Това е много проститутско, извинявай. Това е мъжка курва. Не може така, човек. Не може така да се бараш и да се крачиш на лайв да ти гифтят. И после с тези мръсни пари отива на нея да й дава пари да се слага тя уста. Само тут мангава, мовило кадава, чае. Момчето иска да покаже, че има талант. Пее. И пея добре, май. Мен ме интересува по-скоро, танцуваш ли? Танцувам, а сега не. Няма ли да ни покажеш някакво Не. Нали ти казвам, аз не съм такъв да си снимам тялото. Не ще играем. Алекс. Или играем на предизвикателства, или ще ви наказваме с сирен, или няма да играем повече. Слушай, Алекс, танцуваш, ама след 2 часа. Ец. Нали кажа, че се лигавиш? Легален се. Айде де. Не правим сега. Какво е интересно? Алекс не обича да прави такива. Питай ми хората. Влади, колко си високичък? Май ми се виждаш високичък. Май съм висок, да. Колко си? 1,85 м. Добре. Колко човек ще по-народ да го пиеме, бе. Айде, по-росен. Лекция, благодаря много, брат. Алекс, колко си висок? Аз ли? Метър и 50. Май ти си Алекс, да. 1,30 м. 1,74 м, нещо такова. О, ти си нисичък. Нисичък съм аз. Добре, Стиван, благодаря за подкрепата. Страшно много хора. Приятелка беше толкова. Ти си много нисък. Такъв съм си аз. Аз съм едва на 18 години, бе. Благодаря, 4 рози. То не е малко 18. Колкото си расъл, до тук е. До тук е? Пай, карай, приключих. Само ако се удариш един хормон на растежа, имаш шанс да пораснеш. Такива хормони не бим. Аз само за сила, за пауър, знаеш какво е? Добре, Алекс, добре. Алекс, благодаря ти, моето братче с ръчицата, Евала шампион е. Приключи. Как си толкова? Не знам, сигурно съм толкова, не знам са. Аз по принцип не ги разбирам много. Какви са учените, кога не съм се мерил сигурно 2 години, откъде да знам. Предполагам. Какво ми пишете? Кажете, вие кажете колко съм. Който ме е виждал на живо да каже колко съм. Лазуне, не знам, ти ги познаваш. Какво казваш, че като двойник на този тонката? Аз този тонката един път само го видях.
Алекс, аз съм 1,60. Дали Той бе? се разкрачва и нещо Да, и бе. така си бара кура. Не знам, защо така на лайв прави. Сега какво да мек ме нахлебиха и мене, бе? Ти преди малко Валентине с Лазар ли беше на лайв? Ами да, той много ми досажда. Това е мой иконом, вие не знаете ли? Аз съм 1,75 бе. Алекс, аз бях... Ами аз той съм- постоянно ме следи, 18 постоянно от различни профили, постоянно си прави някакви нови. браво, Няма Мите. отърване. Той е А, нагледан като пича въшка. Какво станава? Някой ме нахлебили, бе? Аз не разбрах. Аз съм 1,81 и 2, може. 1,81. Ще стана по-висок от тебе. Тук пред хората казвам. Ще станеш ли? Отивам на лостовете, ще виса по 4 часа да пораснем. Пожелавам ти да станеш по-високи на височина и тук в TikTok. Благодаря ти много. И ти имаш такава от тия новите модерните прически с паница ли те постригват на главата? По принцип нещо такова. Да не ти слагат тенджер или паница? Ма не бе, що бе, яме виж, да съм на триъгълник такъв, не съм ли готин, бе? Не знам па откъде ги измислих. Че преди бех такъв бъскът, ама бех много... Обаче знаеш ли ти, на тебе като са ти слагали паницата и май леко накриво са ти завъртяли паницата. Така ли става, бе? Гледай, какво Малко става? на бе? Как? диагонал върви твоята паница, да. Не бе, ти отсия, виж колко съм хубав, тук фенките ме харесват, тук А какво си кажеш на Влади за прическата? Чакайте малко, бе, какво хай, Владица, аз си говорим. Тук виж фенките ме харесват, път ти тук ме хлебеш, да се поставиш пред тях, това нормално ли е? Алпи, благодаря ти. Какво е това нещо сега? Не, бе, прави ми впечатление, че ти си, за първи път виждам, ти си от тая модерната прическа, иначе с калпак, нали? Обаче леко сякаш паницата леко отшла на криво. Може такова да е, ако ще мога да пишеш Малко на е така фризера на ми да му кажеш. диагонал върви. Той е... Или ти така си застанал, я застани малко по-нормално, може би. Ето виж, заставам ти нормално, стой. Виктория, дай да ги обръщам. Виктория, какво става? Направили са ти на криво да ти кажа нещо. Тя пусти по екрана. Дали, човек, какво станава, бе, бат? Малко ти е така накривено, да. Добре, щом ти си казва наистина, че е така. Не бе, то на всеки му е крива споко. Варо, то е. Не бе, стига бе. Лили! Абе, В. Алексиев, ти какво направи, брат? Ти разчупи, бе, В. Алексиев, бе, брат, що им благодаря. Ние ли победихме с Ирен? Бяхме да обърнем, не успехме да обърнем. В. Алексиев, много ти благодаря, брат. Наистина, много ти благодаря, брат. Браво. Да, една те последвам, моля те помогни Ирен? да добиме тази битка. Аз мисля, че твоята коса е накрил. Абе, наши иначе гледай отзад, какво става? Триъгълници, работи. Йоана Говори ми, брат, аз съм машина. Не, прическата тя не е много, не. Остро. Отзад е така, штрак се ти ли се? С ножичката, слага. Газарско е, да. Газарско е. Алексия, благодаря много за тиктоците. Готов си за Саулин. Монашко от Саулин. Ама защото по принцип, сега ми кажи дали не е така. Като си бъскат, не е ли много филмарско? Трябва да си само едно расло, въпреки че този случай малко така като расло ти е заставано. Точно като свещеник. Трябва да си го оправим, нали? Чакай, стой. Това съм тарикат, не се бреси. Пламене, благодаря ти. Благодаря ти за пълничките. Ама виж, аз те питах нещо, ти не ми... Сега Ирен гадже ли на този тонката, де си показва пишката? Да. Ама не си показва пишката, бе, стига. Добре, само така да се очертава, за да може да му гифтят лелички такива и педали. Вие правите ли така? Имате ли такъв подход? Така като ме гледаш, прави така. Не знам, аз това не го одобрявам. Мисля, че трябва да впечатлим аудиторията с хумора си, с чувството си за с интересни теми. Такъв съм сега, аз съм хумористичен човек. Ама той тонката е добро момче по принцип. Да бе, той е добър, обаче малко. Той е най-добрия. Според мен той има обява в АОБГ, не знам. Няма, Валентине, няма. Може да не знаеш. Такива като него, знаеш какво правят? Пускат се обява, обаче без лице. Ние тайни нямаме с него. Добре, той що не е до тебе? Не живеете ли заедно? Ние не живеем заедно. Защо? Много сте малки още. Да. Ти ходиш ли там от тях? Ходя, да. Оставаш ли да нощуваш? Това благодаря за родичките. Добре, вие правили ли сте джиджи-биджи? Не знам какво е това, яде ли са, пили са? Леко му платиха. Сега да не го узоли с тия брекети. Криси, благодаря ти много. Трябва много да внимаваш. По две машини, давайте. Трябва да внимаваш с тия брекети, да не го узолиш. Така ли? Да не му перфорираш като билече в градската да дадеш малко практика да ме обучиш, че не знам. Да не го перфорираш като тия машинки за билечетата в градския. Лили! Ивайло, Корин, моето патен. Корин, ти викаш ти да ни говориш за такива работи, пък ти са изляд тук с някакви...
Браво, Ивайла. Даяна, не бе, просто към младите да внимават. Добре, де. Той мисли за доброто на Тони. Това говори Виж, пред днес мен. какво ми вика Лазар, че много си смял, че ти си била казала, че много си харесваш бреките, ти искаш да си ги носиш. Брат, И аз Оля, съм ме казал роли. да си за винаги. чува говори. Не знам, бе, говорят си. Така ли ти казваш? Си говоря на хората. Кой бе? Илия. Щом ти харесват, носи си ги, да. Не, Лазар нещо му е станало смешно, но той не знам, той се смее на някакви странни неща. Да, Добре, той. момчета, вие имате ли си приятелки? Вие на колко сте? Вие ли сте на по 15? Аз съм на 18. Влади, ти? На 17. Ти си на 17 години. Да. Стига, бе. Изглежда принципно много по-голям, нали? Човек, ти приличаш на баща ми, бе. Сега видиш. Добре, де. Имате ли си приятелки? Не, такива сериозни работи Не. не се занимаваме. Не ми трябва такива работи. Баща ми. Ние сме си такива. Защо не ви трябва? Гледаме Пари си. искат тия гладници. Алчни ли са жените? Да, по принцип да. Искат Да. пара, нали? Примерно, като ме видиш мене, Валентина, ти имаш Аз съм ли си- пара? от люлин такъв смисъл. Аз имам много пара, миличко. Всичко е в евра. И после как да не изневера на тонката с колаген? Ще вземеш ли да се усещаш? Ирен, Мога да ти Ирен, го ще подам вземеш един път, глупости като махнеш накрая. телта. Като махнеш телта от устата, мога да ти го подам един път. Слушайте сега, момчета, елате тук, не падайте, съберете се от земята. Съберете се от земята. Не. Кажете сега, жените, за какво ви искат пари? Как ви го казват? Как ви намекват, че искат пари? Кажете ми сега, новото тема младеща са ми, малко ми е чуждо на мен. Нека да победим и тази битка все пак. Можем ли, патенца? Чай само Айде, след битката. всички с големи патки, всички яки кукли да тапкат тук по екрана и малко да гифтят, не само да тапкат. Какво става? Илия Валю ще смят в коментари. То Клагин ги разсмя всичките. Йоана, благодаря. Така, 10 секунди. Айде, кажи сега, как ви казват, че искат пари? За кафета ли искат? Да ги черпите на кафе ли? Отборно За искам да маникюр и играем. педикюр ли? Кафето е най-малкият проблем. Моето брат, че не съм те последвал. Искат друго. Искат дрехи, искат маникюр и педикюр. Какво искат мигли? Занеско напред. Аре накрая. Ей. Аз искам гърди. Ти си много скъпа, ма. Ти от сега искаш гърди? То те разлига и това, момче. Мани, Първо да свем. Оста сега гърди, ти после искаш коли, апартаменти. Ама не, аз на първо място искам остров. Остров. Те Да. останаха ли острови такива, които не са заселени? Има ли? Има. Тук, там се намира. Малко са по-скъпи. Какъв ама остров да не знаеш. искаш като на Кита? Знаеш ли Кита, че и той искаше остров, обаче в кухнята? Кита. И аз искам остров. Не искам... Искаш истински остров, не такъв като в кухнята. О, да, добре, бате. Такива момичета, прио не ги търсиме ние. Острови. Аз, ако взема апартамент под най няма да го плати, Какво тя се казва? остров иска. Те искат остров, обаче като ти дадеш 2 водки и ти казвам лап още в кенефа. По принцип, да. Още в кенефа. Ирен, така ли е? 2 водки са готови. Те всички ти искат виж, Не знам за острови. кой говори той. По принцип ги разбира, брат. По принцип ги разбира. Да, разбирам ги. Не, правилно Най-много неща така не казваш. се дават. Те градите са и колкото една кола. Дали бе, откъде знам колко пари струват те гради? Верно ли колко е една кола, бе? Не, вие много ефтини коли карате, бе. Те така пишат в коментарите ми, значи смята и аз тук. Добре, кажете сега, как искат пари момичетата? Как ви казват? Къде е Как ги Тото? Не намекват? знам къде е Тото. Какви пари искат? За какво си? Те не са ли малки още? По принцип е така, по принцип, да, по принцип си малки. Вижте, не го казват много директно, по принцип. Как правят? Лека по лека. Лека по лека, по принцип. Да, аз в момента не си правим про някакъв пешак. Добре, дайте ми пример. Как, например, става? Или, примерно, слушай да ти кажем. Или че дай за педикюрче, маникюрче, напукани си. Примерно, или примерно да речем, видиш в инстаграма на някоя момиче, нали така? Да. И се почват едни хайлайтове. Дубай, Марокко, Малдивите. Аз съм сериозно само в Люлин и обера. Как станат нещата? Тя само там пуска, ма тя ходи ли там или чужди такива? На някакви Аз не знам, ето кой ги пита, защото няма да те лъжа в момента. Така, поне Юрий, три Поттер си ги съм. бащал, че си качили едно и също стори от Дубай. Не знам как става това. От някъде го взимат, да не ги взимат от Нора Неткова, защото тя много обикаля. Може Тя по иде принцип, круасани в Париж. Така обикалят навсякъде.
Да, аз такива поддръжки не мога да правя. Няма как. Добре, де, Аз не това знам на колко направо. години са тия момичета? На 14. 14 години искат такива На круизи. 16 даже бе, има някакви... Има една по Круизи, дай 11. по един кур, никакви круизи. По един кури това е. Много пара иска. Искат бе, искат. Сега е на 11 години ли? На 14 години как ще иска да обикаля? Тя още не знае Алекс, какво искаш е. да те водят в Дубай. Тя не знае извън Беля какво е, бе, човек. Чакаш, аре си бе, има и да ходим в Дубай, Влади, какво ти става, бе? Аз Ирен? искам. Да. То така мълчиш, бе. Защото ви слушам, интересно ми е. Дай мнение. За материалистките, ли? Чуя. Аз Да. ви казвам, че много скоро Ирен ще се усети и ще тръгне по големи батковци. Аз така усещам. Еми, айде, аз пак ще ходя. Айде, вземем в Дубай, верно е. Какво? И аз да видя малко. И аз да видя малко кръвтата на този Дубай. Аз тук освен не съм излизал. Как станат нещата? Слушай, Алекс, правилно гая отиваме в Дубай. Още сега вечерта хващаме самолет. Да. Нали ще съберете пари от ТикТока и Айде, дано. Некой ден дано. Ирен може да ви помогне. Отидете с Ирен в Дубай, да ви казва, ще бъдете добре. Тя се погрижи за вас. Защото аз за баба си избрах екскурзия и викам на тази, нали, че искам да отида в Дубай за една седмица. Тато вика, не, аз там няма да те пусна, вика, там някой ще те открадне, няма да се върнеш в България. Особено, не знам сега, ти надали си още девствена, защото ти си големичка вече, нали? Сега знам, че нещата почват още на 13, 14, на 15, но там има голям шанс, ако си Ето пак Ади, там много, може да хванеш някой милионер, някой шейх, там много харесват девствени. Взимай бе, Ади. Просто имаме Дубай. Да, ама да ти заробва за цял живот. 10 секунди имаш. Заробът. Не, така вече е по-свободно. Ти направи ли GGP с това томката? Не ти казах. Не. Ама, правила ли си GGP между нас, казвам? Не, да не. Между нас. Слушай, правила ли си? Ирен, слушай. 19. Между нас казано. Правила ли си между нас казано? Това вижда. 440 човека ни гледат. Добре. Значи ти се пазиш, така ли? За специалния, за принца, за принца на белия кон. За шейха в Дубай се пази. За шейха. Влади, чуваш ли какво става? Чувам. Ма тя ви е кака? Не една кака. Книжка няма. Добре, хора, оставям ви аз. И аз. Приятел, Хайде. Сега, хора, разбрахте ли? От зависимост от това дали имаш книжка, означава дали си вече голям. Дали си но ако имаш книжка, значи вече... Оля, какво става, бе, човек, ти си пред изгасване пак. Днеска много късно Да пусна нямаш Плаген. левкемия, бе. Да нямаш левкемия. Плаген, защо си така? Направо се едно, че си болен от нещо. Аз защо съм така, обаче ти си като дух, бе. Леле, ти си като труп. Защо си той, бе, Плаген? Едно са ти правили ексхумация и си току-що разровен от някой гроб. Бе, ти да не си болен от нещо, защо си тъй? Това повтаря като папагал. Знам, че има спин, бе, хора. Знам, че е спинозен. Споко. Аз както гледам моята Аз го приемам. Той не може да ме зарази през телефона. Няма как да ме зарази. Тука ми по екрана. Къде цъкаш едно, защото съм те пуснал много бързаш. Къде цъкаш? Нямам, защо не ме приемаш? Какво се обидиш? Защо ти сърди, ти казах? Защо настояваш? Защо се сърдиш? Обясни ме. Човек дойде тук един дето всички знаят, че говори за спин. Нали не мога да хвана спин през телефона? Кажи ми, успокой ме малко. Мога ли да хвана спин през телефона? Това съм ми. Дойде тук тая обаразилната дойде човек, тя има спин, чакаме всяка година да изгасне. Все последен сезон, още не е умряла. Не мога ме зарази, нали? Не, бе, сте глупости. Име, че да се пазиш там с клиентите, много да внимаваш, чули? През тия глупости наистина много по-малко. Винаги да използваш предпазни средства. Покажи ми, имаш ли в момента под ръка презерватив? Не един презерватив ми покажи дали имаш. Не, нямам, защото не правя. Само един ми покажи. Но аз не правя такива неща, бе, Колаген.
Нямаш презерватив под ръка. Ами ако се не можеш да правиш секс, как правиш секс? Те си имат. Оле, ти според мен се думкаш така на чур. Да, бе. Да. Без. Да. Добре, защо идваш пак при мен? Аз съм ти сърдит. Няма да се сърдиш. Искам да бъдеш честен, чуля. Честен съм. С кое, че благодарение на тебе вчера са ме последвали 1000. Да. Защо така? Аз ако е така, аз ще кажа да, навярно е така. Колко последователи имаше той вчера? 100 човека са ме последвали и ще виж. Няма такова нещо, не са 100, са 1300 вече. Какво? Да. Колко човека имаше той вчера? Напишете. Какво го правиш, ама защо искаш от хората мнение? Не е окей това. 3000 и нещо. А сега днеска колко има? Къде 3000 и нещо, каца? 3000. 3000 казват, че има. От 2900. Няма такова нещо. Как да няма такова нещо? Добре, ти защо лъжеш? Няма такова нещо. Не лъжеш. Значи още от сега си неблагодарен към мен, пък аз очаквам ти да ми благодариш, че те показвам, че правиш точки, че ти помагам, а ти от сега си още неблагодарен. Как да продължа да те вдигам? Кажи ми. Да бъдеш честен. Защо? Как да продължа да те вдигам? Добре, защо си в момента на битки след като ти си спилка? Кажи. Защо ме манипулираш по това? Защо манипулираш по това? Защото си моята малка малинка. Затова те манипулирам. Да. Ти защо идваш тук, като ти се спи? Защо ми чете само негативни коментари, които ти пишат? Извинявам се. Само лоши неща ли имаш, които да ми кажеш? Не бе. Добре. Как ще ми се извиниш? Няма. Приказки не приемам, искам действия. Няма да чета повече коментари. Остани по боксерки веднага. Хайде. Не, стига де. Махам ти и повече няма да те пусна. Защо го правиш? Защото искам да ме зарадваш преди сън. Благодаря ти. Искаш да ме мъчиш. Искам да остане само по боксерки. Че за мен няма ли да направиш нещо? Без точки, без да имаме точки. Ще направя, да. Ще те погледна по боксерки. Не е ли достатъчно? Фантазия страхотна. Малко благодаря ти. Оставям ти да прецениш. Всичко е по 3, обаче много слабо играем напоследък. Зъбките са му трагедия, що? Малко са по-ситни. Моите са по-едри, неговите трябва да са по-ситни, иначе няма как да се комбинират. Трагедия, да. Трагедия да се квотва. Не са трагедия. Нареденки само са по-ситнички. Да не ни се удрят. Езиците им ще бъдат вътре в устата. Нищо. Има да мечтаят само. Това е. Аз дали имам някакъв шанс с тебе все пак. Аз просто съм малко наплашен, че винаги така много високомерно го раздаваш към твоите абонати и се им казваш, че нямат никога шанс, че никога няма да им обърнеш внимание. Аз за това така те питам. Имам ли някакъв минимален шанс с теб? Ти обаче ме подиграваш тогава. Наистина. Не, защо ми го пишеш това нещо също на съобщение? Не те подигравам. Кой съм ти писал на съобщение, бе? Истински съм с теб. Имам ли шанс? Има хубави устни, да, така е. Сладък ми е. И не ме интересува резак ли, не е ли резак, ще го изям целия. Ще го скрускам. Имам ли някакъв шанс, питам сладко? Кажи ми. Явно нямам. Не иска да ми дава на празни надежди.
Не мога да разбера това тук тръпчинка ли ти или просто по-дълбока назообялна. Най-вероятно. Второто, което повтори. Мълчанието е знак на съгласие. Точно така. Моята е тръпчинка, виж. Колко сладко. Той не ми направи нито един път комплимент. Искаш да... Нито веднъж. Нито веднъж. Дай устно. Цунка има. Това не е комплимент. Това е желание. Еми да, имам желание, дай устните да ги цункам. Дай. Али? Как да не съм ти направил, 20 000 точки тогава. Така ли? Така. Така ли? Аз давам устни само на гифтарите. Само на хора, които ме подкрепят. Ще дойдеш пак да гифтиш, ще ти дам цунка. Добър вечер, Еми. То не можеш, бе, SLX. Оха. Значи големи сте сирджи. Кое наур си 99? Обаче вчера казах, че ми е писал на съобщение, още спирам лайфа ми 2 часа преди това ми беше писал. И после като спрях лайфа, пак втори път ми писа, видял го, ма се направих начукнат. Днеска пак ми писа. Ще ми пишеш ли после пак? Кой това, бе? Ти, бе. Дали ли как буфира и лъжиш? Защо го правиш? Иляна Виктория, аз бъфирам. Я покажи на хората какво съм ти писал. Искам да видят хората. Хайде. Аз показах вече. И какво пише? Не търсиш контакт. Ужас. Аз лично съм свидетел, писа колко те обича и как те иска. И искаше нещо по-така. Лазаре, стига си ми имитирал това нещо по-така е мой лав. Не дей да ми имитираш лазуне. Спри. Обаче Лазар не може без тебе, между другото. Mm-hmm. Той наистина, че е икономик. Много ефтин за икономик. Не економик, бе економ. Икономик се в гащите. Не е вярно, нищото няма економик с иконом. Икономик е някой, който е икономичен. Който гледа с малко средства да станат нещата. Да направи икономия, да спести. Това е икономик. А иконом е човек, който прислугва. Който се грижи за реда в един дом или пък за някой. Ама той идва ли във вас да чисти? Дава грижа. Значи, не стига, че ти обяснявам и че те уча. Дава ли ти грижа? Не стига, че те обогатявам и те подготвям за една евентуална афера с мен. И ти пак не слушаш. Искам да поумняваш вече. А икономист е вече съвсем различно нещо. Икономист. Това е вече трето. Значи иконом, икономичен и икономист, това са 3 различни неща. Не е се в газа. Извинете, колаген. Добре, кажи ми честно, ти вратар ли си или нападател? Бати лафа, бат. Не бях го чувал, между другото. Нападател. Нападател? Абсолютно. Да не паднеш докато нападаш. Винаги активен. Тук обаче всички единодушно казват вратар, врата. Вратар друг път. Нека си. Добре, напишете според вас нападател ли е или вратар? Косата ти е топ, много мека. И бе Мирела. Серя през вратата. Вижте каква е уникална, ако знаете как хубаво мирише. Мирише на рая косата ми. Много приятно. Петя, ти какъв то фейк профил, Петя? Ти ли, че е мекичка? Аре, миличка, дърпай. Блокирано е. Готи ми се. Тяпче. Активен има клипчета. Имаш ли наистина? Всички пишат, че имаш някакви клипове.
Добре, не? Такова курве ли си? Какво? Курварце ли си? Мисъл? Ко си миеш косата? Ами занесо ги вече в банята, не мога да ви покажа. Вот имам. Като шампуан с това си ами. Помислих, че мене питат, извинете, колеги. Ко си миеш косата? Чисто с душ гела, нали? Да, по-ефтино. Къса коса, в твоя случай няма значение. Чакай да още не съм поздравил хората, ти веднага ми пускаш нова битка. Не можах да видя, значи. Изчакай малко да си поздравя хората, са на тебе никой не ти цъква и ти веднага ми пускаш. Няма ли да лягаш да спиш? Ще спам. Какво прави до сега? Двамата и сега ще огнося и тебе. От кога успяват да създават фалшиви профили? Може да правиш, ще ме отнесеш и мен ли? Не, чакай, го блокирам. Кога успяват да направят фалшиви профили? Много бързо се правят. Те за 2-3 минути се правят. Може да напишеш фалшив имейл, не е нужно да е истински имейл. Добре, ужас. Ужас. Не могат само по 7 профила на ден да правят, така че. Пак е много 7 пъти. Не са бара, той вече заспал. Няма да мога да го видя без по боксерки само. Преди лягане. Не ми дава. Опъва се. Искам да ги видя ние черните Under Armour. Хубавичко. Да го видя по тях, ама той не ми дава. Днеска целия беше по Under Armour. Много голямо газе, спортно газе. Трика, ако вие, че си събрал. Какво ще направиш? Ще ти ги покажа. Значи той, хора, искам да ви кажа, че е много галантен. Много е миличък. Само за мене мисли, изказа, събирам точки и пари. Днеска дойде да ми гифти. Обаче аз ги знам тия пости. Първо даваш така мъничко, почваш да даваш и после почваш много да взимаш. Аз ги знам тия с пости. Няма такова нещо, колеги. Изобщо не разбирам даже на изказването ти. Аз съм имал така подобен опит. Имаше обаче, аз знаете ли какво правя? Слушайте сега. Имах едно гадже. Така, ще кажем, която работеше доставчик на пица. Така. Тази жена, която работеше доставчик на пица, реши да ми завърти главата преди години. Това преди много години се беше случил такъв случай. И започнахме така да се виждаме и на втората среща, на втората или на третата среща, дойде вкъщи и ми подари PlayStation 4. Така. И слушайте, и аз супер много се трогнах, защото все пак тя работи като доставчик на пица и знам, че работи примерно тогава за 700-800 лева, нещо подобно. И за мен това беше много мил жест. И знаете ли аз какво направих? Повече не се видяхме. Задържах PlayStation и повече не се видяхме. Казвам ви, разби ми телефона от звъняне. Идваше до вкъщи. Какво ли де? Аз съм много мръсен кълтак. Не съм малчен, но просто когато някой се опитва да ме наиграе, аз първо го наигравам. Или думкаш, или та думка, това е положение. Ми прави на втората среща PlayStation и подарък. Айде, Плюс това патенца, да ви кажа, ако продължите да се занимавате, винаги има вероятност после да си вземе подарък. А така аз си останах с PlayStation за винаги. Още тук е някъде този PlayStation, в гаража. Тук е някъде.
Точно беше излезнал. Аз така се впечатлих. Лошичък си. Сега. Така че, когато някой така се опита да ви преусти, особено някой, който няма пари, да знаете, че това е за този човек вид инвестиция. После ще иска да си ги възвърне. Не позволявайте. Инвестира в нещо, за да ти е омагьоса, нали? Да, само че аз го взимам и изчезвам. Това се води омагьоса на въртележка. Така че му омагьос. Мен аз съм този, който омагьосва. Сега зависи, ако ми се занимавам, мога още повече да продължа. Смисъл още повече да... Зависи дали е нагло, дали така е... Дали... Виждам какво заслужава човек. Ако такова, мога да го накарам да купи после, да кажем и кормил за PlayStation, мога да го накарам примерно да ми купи слушалки, според бюджета. И тогава, зависи колко ме е досъл. И досала. Нали казахме жена, че... Да. Така че много ще сгреши с мене, господин Игральон. Не се надява изобщо. Ти къв си. Теди така се прави. И много така беше. И трябва да ви кажа, че много така още повече посторяват. Особено като е нямало нито целувка, нито е бане, нито нищо. Направо ви казвам. Беше сигурно 2-3 месеца само звънене, до вкъщи идване, не знам, луди работи бях. До салона. И с мене ли така ще направиш? Не. С тебе не мисля, че даже ще стигнеш до там. Убиве. Или играеш играта, или си не играем. Точно така, разбира се. Идете думката, не те Някак си не е адекватно, когато някой не може да си позволи да прави такива подаръци. Не можеш да работиш доставчик на пица и да правиш такива подаръци. И в същото време да обясняваш, че това са някакви спестени пари, където половин година си ги спестявал. Какво означава това? Това означава, сега не искам да влизам в подробности, обаче да, имаше така предистория, колко трудно събрани са тия пари за PlayStation и така. То направо ти става едно мило такова. Мен ми стана наистина мило, но обаче пък наистина по-хубаво да си задържиш PlayStation. Отколкото да имаш допълнителни главоболя. Да. Не, някой път, вижте сега, някой път, то вече няма, как да ви кажа, то в един момент ставаш на ниво, в което наистина те занимават само много сериозни хора. Вече нямам такива, нали, лиготи, но пък само е интересно, нали, защото когато видиш, че някой така се опитва да бръмчи, почва да на мен лично ми става интересно, искам аз да го избръмча. Има игра. Но идва после едно ниво такова, в което, как да ви кажа, дребните риби спират да те занимават, защото се усещат, че не им е там мястото. Така че вече няма такива пости. Даже не знам, да, мисля, че да, на PlayStation 4, защото аз имам и 2, и 3, и 4, петица не съм си взимал. Да, 4-ката, точно като излезе 4-ката беше. Това е било сигурно преди 10 години. Кога излезе 4-ката, не знам. Преди 10 години, бе, Колаген. 4-ката тогава излезе преди 10 години да беше това. Тя петицата излезна преди 5 години сигурно. Преди колко години излезе петицата? Преди 3 години. Не знам кога е било това, бе. Преди 6 години. Аз съм бил на 35, ти лути си, бе. Аз още не съм на 35. Това пък и това. Айде да си лягате комплексирани педали, утре сте на работа. 2013. 4-ката беше преди 11 години. Значи преди 11 години е било, да.
То чакайте да го блокираме да ви улесне. Няма смисъл всеки път да го мютвате. Тоест те в чудия на всеки лайф мютнат. Скъпаняк. Сега да не се окаже, сега той е тук някъде в лайфа. Сигурно той най-вероятно още си ме гледа. Някой ме е досан тук много. Нищо чудно да е тук в лайфа, да. Той сигурно още си ме гледа. Както казват, всеки си, както един познат беше казал, всеки си има своя връх и планина, нали, човек такъв, който никога не е изкачвал, нали. Някой, който не е успял да завоюва и той ще му е винаги до край цял живот интересен. Така че нищо чудно да е някъде тук и да ме наблюдава тайно да се пипа. Никога няма да предположи, че си на 34. Аз не съм казал, че съм на 34, че нямам 35. Значи вие пък колко сте глупави. Пак ме разочаровате. Виж, кажеш на колко Аз винаги съм си мислил, че има интелигентни хора в лайфа ми, а вие... На колко си? Казах ви, че нямам 35, а не, че съм 34. Какво ха-ха-ха? Ти мислиш, че имам 35, така ли? Кой? Човек, вижте твоето чело, виж моето. Аз нямам никакъв ботокс. 2 години не съм си правил ботокс. На място ли си? Да. Сигурен си? Да. Не, той е невъзможен. Знам, че си на 23. Не съм на 23, но не съм и на 35. Не е на 35, така е. Това е на 23, моля. Не, ние се шегуваме за 21 и за 23, че съм сега, въпреки че вие горе-долу изчислявате някакви неща, кога съм бил по предаванията, интервюта, но като отида в чужбина, наистина, толкова винаги са ми давали толкова. 21, 22, 23. Дават? 21, 22, 23. Непознати хора. Какво е? 21 и 2. Да. Убиваше. Не мога. На мен е 35-36. В държави, в които никой не ме познава, толкова ми дават. Тук винаги ми изчисляват възрастта някакси, пресмятат или пък какво са чели по сайтовете и това ги обърква много. Не съм на 17 септември, а съм на 16 септември роден. Прави 28. Ели близо си по принцип, обаче не съм на 17 септември, съм на 16 с години. Лагин е на 37-38 в VIP Brother, като беше 2018 му празнувах рождения ден и той ставаше на 31. Не е вярно, 33 ме обявиха тогава Христова възраст. Това не е вярно. Никъде, значи във визитката ми бяха написали някаква възраст, никъде не съм си давал възрастта, абсолютно никъде. Нито в договора пише възрастта, нито егенето, абсолютно не, само лицето и имената ми. Така че те няма откъде имат такава информация. Нямат информация за тебе. Нямат, разбира се, кой на колко години. Никой не ни пита на колко години сме в Вибрадър. Да. Лични данни. Да, сега какво да направя, че продуцент е педераст и примерно се ядосва час, може би го превъзхождам и трябваше да направи някаква заигравка с годините ми. Това гримьора какъв беше, бе? Аз него на богатица бях го видял. Ако продуцента не беше с такива наклонности, може би нямаше да се говори за годините ми в предаването. Обаче пък, вижте, те искаха... без лична карта договор може ли да се случи? Не, между другото, знаете ли каква е истината? Ти баваш ли с нас? Истината е, че Радо Тушев изобщо не ме харесваше и идеята му беше да ме изложи в това предаване. Наистина честно ви го казвам, защото аз през годините съм казвал някои неща, които съм разбирал за него. В смисъл така с насмешка и на шега, нали? В интерес на истината, той е много интелигентен човек. Вече познавайки го, запознавайки се с него, видях и го усетих това нещо, но преди това не съм го познавал, разбира се, и съм казвал някакви неща, нали? Защото и той имал някакви фетиши, за които съм чувал
И на него му беше станало много неприятно, защото беше дочул, май в някакво интервю ли бях казал, те ме питаха постоянно за Big Brother тогава, за V Brother, де? Какво пиеш, кола? Да, само че чакай, че тук някакъв памук е хванал отдолу. Кола с кафе има даже малко вътре. Общо взето искаше малко да ме изложи, но пък то стана така, че всички много ме харесаха. И то вече нямаше как, когато станах любимец на хората и всяка седмица гласуват за мен и той нямаше избор, освен да поддържа този имидж. И въпреки всичко, чакаха най-малката индикация нещо да се случи. Много готини мои моменти не бяха излъчени, искам да ви кажа. Ако бяха излъчени всичките моменти, аз много така достойно съм реагирал в доста ситуации и щях да бъда още по-голям любимец. Но даже и с излъчване на най-лошото от мен, пак всичките хора ме харесаха. Представете ли си? А представете си, ако бяха излъчили готините ми моменти. А това умишлено ли е? Смисъл, това по договор ли трябва да го изпълняваш или буквално да си? Нищо не трябва да изпълнявам по договор. Няма. Влизаш ли с някаква цел? По договор имаме неща, които трябва да спазваш, като спазване на договора, правилата в къщата, мои изисквания, които аз заявявам, че искам те да спазват. Така. Няма по договора, няма някакъв предварителен сценарий, който ти подписваш. Нищо не се знае. Ясно, не се знае утре какво ще е. Разбира се, че не се знае. Просто влизаш там и живееш с тия хора. Така беше, когато това бяха продуцентите. Когато предаването беше на Радо Тушев, така беше. Сега вече те от тая година са нови продуценти и всичко беше много нагласено. То се видя. Да. Имаха там едно палене на куфари още в началото. Толкова беше смешно това запалване на куфари. А Ваня Костова? Ваня Костова какво? Как навря, че Не е хубаво да се смеем така, защото сега жената е починала. Какво казвам за Ваня Костова? Ще трябва да я споменаваме. Тя не е вече между живите. Мир на праха и само можем да кажем. Абсолютно. Сега, какво е смешното тук в случай? Не е смешно, сега сетих и не е споко. Жената е малко ненормална. Да е жива и здрава, кажа. Да, сега има едно много такова измислено схващане, че за починалите хора, нали, или хубаво, или нищо. Това никъде в Библията не го пише. Напротив, в Библията пише точно обратно. Човек трябва да бъде съден според деянията си преживе. Това е цялата истина. И така е, когато някой почине и душата му отиде и се възнесе, той бива осъждан според деянията му на земята. Да. Точно обратното казват в църквата. Не трябва да забравяме, когато някой е бил добър и не трябва да забравяме, когато някой е бил лош. Както каза един лош човек, ще говорим само хубавото. Това е лъжа. А да лъжеш, нали знаем, че е смъртен грях. Я го питай кога пак ще участва в Big Brother, моля те. В Big Brother нямам намерение да участвам никога, защото няма хонорар в това предаване. Мога да участвам само в Big Brother. Ами сега, между другото, съм поканен за едно друго реалити, но не знам дали ще могат да съберат бюджета, който съм им поискал. Иначе ме поканиха за едно друго реалити, представих им цената ми, но мисля, че няма да успеят. Сериозна ли е сумата? Не, напълно адекватно за мен. Даже бих казал, че е ефтино. Запуснал. Кое е реалитето? Не мога да кажа. Още не можеш да кажеш. Да, поисках 80 000 лева за 14 дни. Мисля, че е добра сума. Забрави.
80 000 лева за 14 дни. Как ви се струва, патенца? Даже ефтино се давам, нали? Ба. А вие вижте колко... Чакайте бе сега какво пишат. Колко трябва да им кажа според вас? Да дават кинтажа веднага. 80 каза 15 дни. 14 дни. 14. И нито секунда повече. 100 000. Кое е това предаване на коцето? И кое е коце? Константин певец ли? Има предаване. А колко ти е бил хонорара в Вибрадър? 100 000 обаче, той преди много години, има инфлация сега. Сегашният ми е съобразен спрямо инфлацията. Че той 80 пак не е малко, според мен е бати инфлацията аз. Казва, че за къщата на инфлуенсърите е поканен и лъжеш за 100К. Не е възможно, е хора. Так му ти бяха яки лайфа. Оле, хора, и аз мисля да лягам, да спя. Ребач. Една бач. Вие хем казвате, че нали, давате ми, нали, че трябва повече да искам и по-висока цена, в същото време пък вие тук си ме гледате абсолютно безплатно всяка вечер. Добре, не всяка вечер, да, ама Ето 200 000 очаквах да кажеш. Добре, давате ми така по-висока цена, в същото време пък тук искате да ме гледате без нищо. Нещо логика. Не знам, логиката нещо бяга. Виждате, че трябва да съм 200 000. Или какво викате? 200 000, ама някой друг да ти ги даде, нали? Да не сме ние. Вие само да гледате. Да включите дистанционното и... Да, аз мисля, че 80 000 за 2 седмици е много реална сума. Последна битка колаги не лягам да спа. Сега сутрин съм на работа, че ще спиш. Напротив, аз ставам по-рано от тебе даже. В колко ставаш или изобщо? Нали видя, че като си ми писал и аз вече си бях буден. Плюс това аз не съм много сигурен, че ти работиш. Бачкам, да. Какво бачкаш? Чистач. Тикток. В Тикток ли? Май в Тикток бачкаш вече. Глупост. Добре, де как? На коцото фризьора, че той какво реалити има? Добре, де, я ми кажи как така чистач? Какво чистиш? Прозорци. Всички? Или такива от точни тръби? Да. Прозорци чистиш? Да. Сериозен ли си? Да, бе, да. Парапети. Добре. Я ми кажи с какъв препарат чистиш прозорците? Не помня. Как може да не помниш сега? Не знаеш с какъв препарат чистиш прозорците? Някакъв холандски за стъкла. Те са сяпак. Нещо не ти вярвам. Сега да ми кажеш аз с каква пудра съм работил като бях гримьор и да не мога да ти кажа името на пудрата или фондиотена или червилото или нещо подобно. Хем са хиляди продукти. Сега ти имаш един препарат за стъкла и да не знаеш как се казва и какъв е препарат. Добре, с какъв инструмент чистиш тези прозорци? Даже инструментите не ги познавам. Не, аз съм сериозен. По да го мия с... Повярвах, че чистиш прозорци. По да го чистя с моп. Да, добре. А прозорците?
Какво са вложи, не знам. Звездници ли? Да, бе. Нашите тук звездници друг път. В България може да още известници да Добре, правят. как изглежда инструмента, с който чистиш? Продълговати с дръжка, с сваляне на водата. И какво правиш? Каква е системата? Напръскваш препарата и това вода, нали с препарат? Нанасяш, сваляш. Даде препарата, Добре, айде. кажи ми каква е процедурата? Знам, че ти се спинка, обаче кажи ми процедурата каква е. Да не ти звънна някой по обявата. Стана ли време вече да работиш на другата работа? Нямам думи. Добре, кажи ми каква е процедурата. Намазваш първо, сапонисваш ли, какво правиш, разпеняваш ли нещо, какво? Сериозно те питам. Ето ти го каза. Не съм го казал, аз просто гадая. Чистил си, има нещо така. Ти го каза, бе. И аз съм минал по този път. Го каза, бе. И аз съм бил в този бранш, и аз съм минал по твоя път. Чистил съм стъкла, така е. Ето ти го каза, край повече някакво да си говори. Обаче виж тук веднага какво пишат, този е ескорт. Защо хората така им идва да напишат, че си ескорт? Те нямат какво друго. Нико, ти защо пишеш така? Познаваш ли го? Защо пишеш, че той е ескорт? Все едно го познаваш. Нико, много си категоричен. Не съм ескорт. Ако бях, ще да кажа да, навярно. На мен не ми пука, разбираш, не? Сам се похвали в лайфовете си. Вярно е, че в началото, като си пуснал и си се похвалил, че си ескорт. Пак се почва с глупости тук. Ужас. Или се пошегува. Ти се пошегува в началото, нали? Не съм се изшегувал, не е ставал на въпрос за такова нещо. Аз дали като бях? Как да те питам нещо друго? Ти от колко време си там? 25. Не искам малко да те... Аз между другото никога не съм ти задавал въпроса. Как бе, ти не спря да маха. Какво? Не, въпроса никога не съм ти задавал. Аз съм те подчинявал съм ти и съм те карал какво да правиш. И съм ти казал какво да изпълняваш. Никога не съм те питал. Разпитваш. Как не? Какво работиш? Ма как? Нет. Аз съм те питал, човек. Кога съм те питал? На мен вече ми се спи. Кога съм те питал, кажи. Нищо не съм разпитвал за теб. Аз просто те знам, че там нещо се думкаш и това е. Какво да те питам? За мен е почти ясно. Знаеш, че се думкам, така ли? Аз съм голям психолог, да. Да ти е психолог, ти е. Добре, де, кажи ми. Айде, искам да те поразпитам малко. Може ли? Не си го питал нищо лично, да. Няма, аз съм на работа, утре ще ме разпитваш. Става ли съгласен ли си? Не съм. Аз съм съгласен. Ако някой ти звъни, трябва да заминаваш. Къде ще заминавам, оле? Добре, няма да те държа много, само 2-3 въпроса. Айде. От колко време си там в Холандия? Отпадни батерията. 25 дни ти казах, не мога 100 пъти едно и също. От 25 дни, добре, как стана, че отидеш 25 дни, веднага пристигаш там с професия. Дай по тази последна битка, добре, окей, ти ми я пращаш последна. За тези 5 минути, каквото успея да разбера. По принцип, имам роднини тук, дай малко се изясним, нали? Да, това искам да знам. Имаш роднини, защото ти изведнъж отиваш там, вече си настанен в апартамент, то апартамент би трябвало да платиш депозит, наем някакъв. Ако отиваш там, имаш веднага работа. Как успя да се намериш толкова бързо работа? Как заминаваш, ако нямаш доходи? Къде тръгваш без доходи, където и да тръгнеш, даже, например, Варна, София. Без пари можеш. Ти твърдиш, че преди това си живял в София в някакъв апартамент и кучето ти е направил щети за 5000 лева на хазяина. В Лозенец, на богатите. Да. Ти откъде извади пари там да бъдеш в Лозенец? Галерията, 5000 лева и наем и в Лозенец, като работиш като чистач. В България не съм работил като чистач. Като какво? Менеджер на супермаркети, ЦБА.
Добре, значи ти работеше менеджер на супермаркет и ЦБА в България, напусна работата си, длъжността си на менеджер, за да отидеш да работиш в защото статуса не е в заплатена. Холандия, така ли? Да, Ти защото беше в България менеджер. не е заплатена, не знам какво е да имам да работиш, отпуска. ти ставаш с таква. Ама, добре де. Да се изслушаме сега. Нека да ти пазим си добрия уникат, тон. Ти си уникат, бе. Виж сега, ще намеря много бързо пропуски в твоите версии. Ай, няма... Ти си уникат. Когато лъжеш, не си ги измислил много добре нещата. Виж сега. Не. Аз не съм някакъв там очилат педал. Аз не съм някакъв очилат педал, който е с наднормено тегло, разбираш ли? Там да ме бодалкаш и да ме замаяваш. Будялка за каквото будялка? Ма я чакай, бат. Аз съм куклата на всички кукли и съм топ 1 игралон. Ще купя и ще изхвърля някъде. Не за друго, защото няма кой да те купи. Така че. Ага. Искаш да те направя женски гълъб или женска лястовичка? Аре. Ей, като тия лястовички от Заре. Май всичките са женски. Аре. Гледам как летят. Аре. Апартамента не е модерн. Значи ти беше менеджер на верига магазини, напусна си работа, за да отидеш да чистиш джамове в Холандия. Абсолютно съгласен. Браво. Да. Може ли да се разходиш из апартамента и да видя кой лежи в другата стая на леглото? Не може. Защо? Така решавам аз. Да не е някой с инхалатор или на такова дишане. На хуманно дишане. Той е болен мозък. Как направо не мога? На колко години е той, дет лежи в другата стая? Болен мозък, буквално. Буквално болен мозък. Командно май трябва да е. Виждам, че си с някой така по-възрастен спонсор там, при него. Няма такова нещо. С машинка за сън апнея. С хвърчеран съм. Много добър приятел, като цяло. С някой твой много добър приятел си? И той пък стана, че и той е там. Той е твой добър приятел. Да, живея с него. Добре, апартамент откъде го наехте? Той се наема от общината. Апартамента се наема от общината? Да, тук така по принцип. Не знам как ги водят някакви бюра. Халхабер се нямам, аз не се интересувам, аз нямам адресна регистрация, така че. Ти не си го наемал апартамента. Ти отиде там и отиде в този общински апартамент с лястовичките. Не знам дали са води общински, но аз мисля, че тук да са на държавата. Това са държавни... Добре, как не мислиш, че не плащаш ли там някакъв наем? Няма плащаш, много ясно къде има безплатен обяд, тя се стегне малко. Ти плащаш наем, там пък не знаеш на кой плащаш наема. Той се превежда по банков път. Превеждаш го по банков път наема? Абсолютно, тук не е. Наема там, на този апартамент. С пръста и броиш пари, сега много разпитваш колаген на мен. Какъв наема там на този апартамент? Тайна. Чак пък сега това да е тайна. Тайна. Всички казват какъв наем плащат, само ти не можеш. Как си каза за лозенец, за пари, за всичко? 500. Аз плащам 500, а целият не знам колко е. 500 евро? Да, аз плащам толкова. И колко човека живеят там в момента? 2 живеят. Ти и твой приятел? Да. Това е единственото вярно в цялата история. Лека вечер. Чао. Добре, Патенца, пускам си снимката, вече ми се спинкочи много. И сега ще решим какво ще правим. Така. Както виждате, 5 минути ми бяха напълно достатъчни, за да намеря пробойни в неговата история.
Въпреки всичко, аз си мисля, че той е сладък. Дали имам шанс с него? Колагин Кърти. Да, така е патенца, който си е така, си е така. Леле, колко кола изпих и колко кафе. Слаб ти е. На енергия. Само на енергия ли ми е слаб? Аз мисля, че и по други параграфи ми малее. Чакайте малко сега да положим така тяло да си почина леко. И после ще отидем да мием от сунката, лицето, зъбките. Да, между другото по-добре стана така, че излезна, защото наистина това шоу няма така необходимата енергия и така. Олеле, Колагин, ти ли си? Добър вечер, първо да си кажем евентуално. Добър вечер, бе. Нали ти си така лицето в момента на цял един етнос? Нека да бъдеш възпитан. Еми аз съм, защото ти не си с това. Ами с някаква снимка. Ами до сега бях на камера, обаче току-що спрях камерата и пуснах снимката и така малко полегнах, защото много се изморих. Какво става с тебе? Само 120 човека те гледат. Ти не беше ли новата звезда от Big Brother сега? Аз все още съм си. Така ли? Да, така е. Ами ти знаеш, че аз преди 7 години. Аз преди 7 години съм участвал и да ти кажа, съм с 370 човека с О, минало и заминало. Аз само да те питам, ти толкова си звънял на моята жена, да ми се възхищаваш, това и след това не си звънял въобще. Моля? Не знам си какво. Аз да съм ти звънял ли? Да, звънял си на жената, когато бях в къщата. Ама ти не си добре, наистина. Аз не съм добре. Добре, тогава жена ми ме лъже мене. Ами тя жена ти по принцип се излъгала и самата себе си, ако ти е станала жена. Не ти кажа често. Да ти кажа, това е тук един